Полицаи от цялата страна отдават почит към загиналия граничар с едноминутно мълчание и сирени. Гилзи от оръжието, с което е убит граничарят Петър Бъчваров, са открити и на българска територия, твърдят източници на Нова. Били ли са нападателите на наша земя? Имам информация и оръжие намерено, както и боеприпаси. Среща в Одрин между представители на българското и турското външни министерства след стрелбата по наш полицай. Какво са решили, предаваме на живо. Междинни избори в Съединените щати. Ще успеят ли републиканците да вземат мнозинство и в Конгреса, и в Сената? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Ден на траур в Елхово в памет на загиналия полицай на границата с Турция. В цялата страна колегите на младши инспектор Петър Бъчваров ще го почетат с вой на сирени и едноминутно мълчание. Междувременно продължава разследването на стрелбата. Висши служители на МВР са в Одрин, където са задържани за подозрените за престрелката. Те са двама братя от турски произход, в които са намерени оръжия и боеприпаси. Гилзи от оръжието, с което е убит граничарят Петър Бъчваров, са открити и на българска територия, това твърдят източници на Нова. Мотивите за престъплението все още не са ясни, а случаят за пореден път повдигна въпроса за охраната на нашата граница. Всичко по водещата ни тема сега от репортерите на Нова. Първо към Илияна Шишкова и акцията в почет на загиналия граничен полицай. Илияна. Здравейте, в този час, както забелязвате, тук пред столичната дирекция на вътрешните работи, служители от Министерството на вътрешните работи излязоха, за да отдадат почет на загиналият младши сержант Петър Бочаров. В рамките на 3 минути с светлинен и звуков сигнал те ще отдадат почет. Нека да останем с тях. Има в цялата страна, в този час, пред всяко едно полицейско управление в страната, служители от системата отдават почет на загиналия си колега. Илияна Шишкова, благодаря ти. Днес е обявен ден на траур в Елхово, откъдето е загиналият граничен полицай. В същото време продължава разследването на инцидента, завършил със смърт на граничната бразда. Стоян Нешев включваме сега на живо от Елхово. Стояне, слушаме те. Здравейте, днес в Елхово е обявен ден на траур. В 12 часа започна пелото на младши инспектор Петър Бъчваров тук в църквата в центъра на Елхово. Тук се събраха много негови приятели, хора, които го познават, негови колеги. Цяло Елхово скърби за граничния полицай. След това той ще бъде погребан в гробищата в града. Междувременно продължава и разследването по случая. Нека да видим още. Експертиза трябва да установи откъде точно е стреляно по граничния полицай Петър Бъчваров. Според наши източници от разследването, при оглед са намерени гилзи от ловна карабина на българска територия. Гилзи имаше на турска територия. На турска територия? Тоест, сигурно ли откъде е стреляно в крайна сметка? Със сигурност от турска територия.
Защо сме сигурни? По следите, които са оставили върху моторното превозно средство и върху загиналия колега. Оцелелият военен е вече разпитан, каза в ефира на Здравей България заместник главния секретар на МВР. Казва, че при патрулиране двамата установяват в процеса на движение отвор, който е изрязан в оградата. Спират автомобила, слизат и двамата, осветява въпросния отвор. Но не е видял срещу кого стреля. Произвежда изстрел от турска страна, колегата пада долу, не е осветел, не се вижда лице, чува се изстрел, виждат се след това светлини от други изстрели. Колегата от българската армия започва да отвръща на този огън, който е насочен към него. Според Станимир Станев, двамата задържани за убийството са турски граждани. Тези двамата са турски граждани, но какви са мотивите и какви са целите за това, те първо предстои да бъде изяснено. А в Голям Дервент признават, че са чували, че през селото, освен трафик на мигранти, се прекарват и наркотици. Чували сами, възможно да има и трафик на наркотици. Сега това е информация, която може би да не е потвърдена все още. Преди минути тук дойде и министърът на вътрешните работи Иван Демерджиев с неговите заместници, за да се поклони пред останките на младшия инспектор. Както виждате, тук има и много колеги на полицая, не само от гранична полиция, а и от другите служби на МВР, които са дошли в Елхово. Стоян Нешев на живо от Елхово. Благодаря ти. След убийството на български полицай на границата с Турция, двама заместник министри на МВР дойдоха за среща във валийството в Одрин тази сутрин. Там са и следователи от България. Има ли вече резултат от тези срещи, ще ни каже сега Димитър Иванов. Митко, слушаме те. Добър ден. Да, резултат от срещите има. Освен двамата заместник министри на вътрешните работи, там бе и почти цялото професионално ръководство на министерството, директорите на националната полиция, на жандармерията и заместник директора на гранична полиция. Две основни теми са били обсъждани. Разбира се, срещата е провокирана да се случи толкова бързо, именно заради убийството на българския граничен полицай. Иначе по провеждането на тази среща е било обсъждано отдавна. Договорено е да се случват подобни срещи на високо ниво поне веднъж месечно, за да бъдат обсъждани проблемите, които трябва да намерят своето решение. Българската делегация е получила уверение от страна на валията на Одрин, че охраната по турската граница ще бъде подсилена от тяхна страна. Дори това вече се случвало от вчера насам. Другото, което е договорено, е, че ще се търсят решения и на други проблеми, като например трафика на товарни автомобили през Капитан Андреево и обработката им от страна на Българската агенция за безопасност на храните, както и трафика на леки коли през Калотина през лятото, когато пътуват гастарбайтерите. Подробности за самото разследване не бяха дадени, освен това, че двамата задържани са турски граждани и са братя. Договорихме сформирането на работни групи на достатъчно високо ниво, от гледна точка на Министерството на вътрешните работи, гранична полиция, включително национална полиция, борба с организираната престъпност, включително обаче и други ведомства, от гледна точка на митници. От областния управител на Одрин получихме уверение, че включително ще бъдат увеличени нарядите на жандармерията. Още вчера са започнали тази дейност. Ще започнат с още по-голямо внимание да работят по така наречените каналджии, които се намерят на турска територия, както ние работим съответно по нашите каналджии. Активното разследване от двете страни продължава. Задържаните двама братя са били задържани заедно с ловна пушка и 23 патрона към тях. Предстои да се изяснят мотивите и какво точно се е случило. Информация на Димитър Иванов. Благодаря ти. Има необходимост от нова ограда по границата с Турция, без да бъде премахвана съществуващата. Това заяви заместник главния секретар на МВР Станимир Станев. По думите му, през последните години не са отделени необходимите средства, техниката на граничните полицаи да бъде добре поддържана и 100% ефективна. Убийството на границата за пореден път повдигна въпроса достатъчно ли е оборудването при охрана на бръздата. Според Синдикалната федерация на МВР има съществени пропуски. Използват се оръжие образец края на 40-те години на 20-ти век. Пистолет Макаров. Неефективно оръжие в съвременния свят. Оборудването на автомобилите всякакви видове, даже някои от тях непригодни за тези
условия, планински, гористи. Затова е нужна нова техника. Термовизии, уреди за нощно наблюдение, автомобили, адекватни за терена. Че проблеми по границата има, признават и от МВР. Оборудвани са добре колегите, но ще ви кажа, че през последните години техниката, която е изградена преди доста време, не е поддържана качествено. Според Станимир Станев, пробойните по оградата могат да бъдат поправени с ново съоръжение. Тук вече стои въпроса за изграждане на такова съоръжение, което да не допуска преминаване от една страна, от друга страна това съоръжение да бъде оборудвано с най-съвременната техника. Синдикатите имат и друго предложение. В помощ на полицаите на пресечения терен да бъдат и следови кучета. Това е най-ефикасното средство, с което може да бъде проследена или възпрепятствана или блокирана група, която е или мигранти, единици, които са преминали или желаят да преминат границата. Сред повечето от тези, които преминават са мюсюлмани, при тях има поверие, което куче да го охапи не се счита за добър. Ще стреля ли на месо? Когато са на лице предпоставките на неизбежна отбрана и крайна необходимост, да, ще се стреля. Бронежилетки също ще има, уверяват от МВР, но те ще бъдат използвани само при необходимост. С минута мълчание започна правителственото заседание днес. Премиерът Гълъб Донев увери, че българската държава ще направи необходимото, за да защити паметта на Петър и живота на българските мъже и жени, които охраняват българската граница. Той коментира и поисканата от ГЕРБ оставка на вътрешния министър. Още ще ни каже сега Добромир Николов. Добро слушаме те. Добър ден. Точно така, с минута мълчание започна днешното заседание на кабинета в памет на загиналия полицай Петър Бъчваров. Както и преди няколко месеца, когато загинаха двамата полицаи в Бургас, сега и днес служебният министър Гълъб Донев, служебният премиер, заяви, че държавата ще отговори адекватно на случилото се и че ще направи всичко възможно гражданите да се чувстват сигурни. Политическите изказвания за причините, довели до убийството на границата, смущават с безпаметност. Да носиш и да сочиш с пръст служебното правителство като отговорно за смъртта на български полицаи, за да отклоняваш вниманието от основната задача, която имат политическите сили в момента, съставяне на редовно правителство и приемане на неотложните закони, е проява на неуважение към българските граждани. Всяка неточна дума срещу нашата граница е изстрел срещу авторитета на България. За сега това остава единственият коментар по темата на днешното правителствено заседание, което продължава все още. Добромир Николов наживо от Министерския съвет. Благодаря ти. Искането на ГЕРБ вътрешният министър да подаде оставка стана повод за коментари и в Народното събрание. Новините от парламента обобщава сега Марияна Турманова. Марияна, здравей! Добър ден! От ГЕРБ призоваха президента Румен Радев да поиска оставките както на вътрешния министър Иван Демерджиев, така и на главния секретар на МВР заради убийството на граничния полицай. Те обвиниха министерството в липса на контрол по границата и засилване на трафика дори на наркотици през последните месеци. Отговориха от Продължаваме промяната, Демократична България и Възраждане, които отправиха обратни обвинения заради състоянието на оградата по границата ни с Турция. Очевидно е, че професионалното ръководство и политическото ръководство не са си свършили работата. Помните, до преди година и половина изобщо за подобен тип инциденти не можеше да става въпрос. Липсва координация между българското правителство и правителството на Република Турция в случая, както и Гърция, по контрола на миграционните потоци. За съжаление, наблюдаваме и пик в трафика на наркотици. В този случай ние трябва да решаваме истинските въпроси, а не да се опитваме фокусираме върху един човек, в случая господин Демерджиев, който реално е само там от няколко месеца. Нещата, които трябва да се случат. Трябва да се видят оградата, да се види оградата, как може да се наистина укрепи. И още по-важното е, хората, които охраняват, трябва да са повече. Аз смятам, че тези натрупвания през годините, които са довели до това българската граница, българо-турската граница, това състояние, не са резултат от неговата работа. Така че, според мен, е пресилено това. Убеден съм, че и министрите трябва да подават оставка, но трябва да има конкретни аргументи. Аз в момента не съм чул аргументи. А в частния случай мисля, че
малко прекаляваме. А служебните министри, те постоянно са си в оставка. Не, не искаме оставката на министъра на вътрешните работи, искаме разследване на хората, които изградиха тази така наречена стена или ограда, или каквото и да било. Този стобор, този плет по границата. На това най-вече се надяваме, защото в крайна сметка някой трябва да даде отговор на въпроса. Тези стотици милиони, които бяха похарчени, защо нямат ефект? Втората тема в парламента днес – парите на държавата. След като Министерският съвет отказа да внесе бюджета за 2023 година, БСП инициираха срещи за промяна в удължението на бюджета между първо и второ четене. Те заявиха, че настояват за повече социални помощи, като смятат, че парите може да дойдат от самолетите за F-16. Продължаваме промяната, също искат промени за социалните плащания, увеличение на минималната заплата и на пенсиите, но настояват Министерския съвет да внесе нов бюджет. Вижте. Служебният кабинет не внесе бюджет за 23-та, внесе предложение за продължаване на сегашния. Обаче това означава замразяване на доходите при растящи цени, при растяща нужда от подкрепа на икономиката и ние не бихме приели това. Затова призоваваме всички парламентарни групи да постигнем съгласие за промени в бюджета, внесен от служебния кабинет между първо и второ четене. Колкото по-скоро, както и вие казахте, толкова по-добре е да се внесе нов бюджет от служебното правителство, както е по закон, между другото. Няма как бюджет от миналата година да свършва работа за бюджет за следващата година. Съгласни сме изцяло с минималната работна заплата, че трябва да бъде повишена. Междувременно изтича времето на партиите за разговори за правителство. Днес президентът Румен Радев ще проведе четвъртите консултации, които са с Възраждане. Мариана Торманова с новините от парламента. Благодаря ти. Водещите теми от света. В Съединените щати оспорвани междинни избори за Конгрес и губернатори на много места. Залогът е балансът на силите във Вашингтон и оставащите 2 години мандат на президента Джо Байден. Последното за резултатите сега от Ясен Дараков от BG Voice. Здравей, слушаме те. Здравей, Лили. Броенето на бюлетините продължава и в този момент на много места в цяла Америка. До това, което се очакваше да бъде голяма червена вълна, всъщност не се превърна в цунами, въпреки че републиканците изглежда ще контролират камерата на представителите с между 5 и 10 места. Кой обаче ще контролира Сената, няма да знаем не само в следващите часове, дни, а най-вероятно и в седмици, особено ако се стигне до балотаж в щата Джорджия. Ясно е, че ние ще си вземем камерата обратно. Когато утре се събудите, ще имаме мнозинство, а Нанси Пелоси ще бъде в опозиция. Мнозинството на републиканците в камерата обаче няма да е толкова голямо, каквото очакваха, а в Сената е вероятно да останат в опозиция. Особено след като в Пенсилвания спечели демократа Джон Федерман пред телевизионния доктор Ос. Победа обявена много по-рано от очакваното. Thank you, Pennsylvania. Thank you so much. Доналд Тръмп също се появи с реч, въпреки че не е кандидат за нищо на тези избори. Той се похвали, че подкрепените от него кандидати печелили, но на много места те губят – от Пенсилвания до Аризона. И още една лоша новина за Тръмп – съкрушителна победа на Рон Десантес във Флорида за губернатор. Той изглежда най-сериозният съперник на Тръмп за номинацията за кандидат-президент през 2024-та. Ние не просто спечелихме изборите, ние преначертахме политическата карта. Финалната карта с изборните резултати ще стане ясна след дни на броене, повторно преброяване на някои места и вероятно съдебни оспорвания. За новините на Нова, Ясен Дараков. Американският актьор и филмов режисьор Шон Пен пристигна в Украйна за трети път от началото на руската инвазия през февруари. Този път той влезе в кабинета на президента Володимир Зеленски по време на заседание, за да му даде специален подарък. Шон Пен връчи на държавния глава статуетката си Оскар и обясни, че я смята за символ на вярата в победата на Киев. Оскарът ще остане в Украйна до края на войната, каза актьорът. Той получи от президента Зеленски орден за заслуги трета степен. Ако случайно видите жаба, дръжте езика си зад зъбите. Това необичайно предупреждение отправи службата по парковете на Съединените щати в публикация в социалните мрежи. Властите предупредиха, че лизането на крастави жаби е опасно. Сонуранските пустинни жаби имат жлези, които секретират силен токсин, водещ до опасност за здравето и дори смърт.
Използването на отровата от крастава жаба като халюциноген е незаконно в Съединените щати. Така се разделяме. Сега останете със спорта и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на нова.bg. Новините на